Добре дошли в Пуделите! Днес ще разследваме връзката на Георги Борисов и неговият приятел, така да се каже, поне той така казва. Да видим. Какво каза да видя, Гошко, че не разбрах? Това ти го пратих. Я кажи, какво стана, нали? Каза, че милията ще идва при тебе. Дойде ли, какво стана? Разкажи. Подробности. Сега чапа подробности. Баце, некъв защитник, батик. Не. Гошко? Баце, тук некъв централен защитник ще го купа. Може би. Не променя и темата, Гошко, като те питам нещо. Какво прави толкова много, баца, половин часа не имаше, с мизията ли беше? Дай си мизията. Айде. Ето, дами и господа, днес доказах, че Гошко не само, че е педерас, излиза с мизията, а и доказах, че той е на 18 години това момче, а излиза с непълнолетни. Къде се казваш такъв, дето излиза с непълнолетни, че забравих? Чекай сега съсета тихо. Педофил! Той е педофил. Днеска доказахме, че Гошко не само е педерас, но той е педерас педофил. Поредният разкрит случай от Пуделите. Нека благодарим на нашите помощници, нашия фотограф Кристиян Вачев, снимката, който ни така даде информацията за тия двамата и неговия партньор Банана. Приси, погрижи се за твоя банан. Изглежда изгнил. Следващия епизод на Не бе, на какво бех? На Пуделите бех. Следващия епизод на Пуделите ще разкрием дали Гошко Борисов е изненадал неговата госпожа да му дигне успеха от 2 на 5,50. Ще разберете само в Пуделите. Ое!